Здравейте, здравейте хора, здравейте, как сте? Добре ли сте, нали? Аз съм добре също, аз съм много добре. Когато съм тук, за да правя видео, означава, че аз съм добре също. Имам малко настинка, но аз съм добре. За хора, които са нови тук в канал, не забравяйте. Не, първо трябва да ви кажа. Добре дошли тук в канал, добре дошли. Аз съм Габриел, момче на хубав на света. И ако ти си нов тук и в канал, не забравяй, не гледай само, не забравяйте, абонирайте се, споделите канала, дайте лайк и коментирай, защото има много хора, които само гледат, не обичат да се абонира, но трябва да се абонира също, за да не губиш, когато ще имаме нещо ново тук в канал, за да не губиш, за да бъдеш първ човек, за да гледа, трябва да се абонираш тук. И така също те помогна канала, за да бъда по-голям. Ние искам така. И какво? Днес ще имам новата реакция на Меди и Азис. Азис, Меди Азис. От много давна вие не сте ми предложили Азис. Не съм реагирал Азис. Не знам ако Азис има новата песен. Ако има, трябва да ми предложи името на песен на Азис. Аз харесвам да реагирам на Азис, той е много добър певец. И да, Меди, Азис, пистолет. Песен се казва пистолет. Кажете с мен, няма да губим време за това. Кажете с мен. Плей. Пистолет. Ще видим ако те иска да убият някой, защото пистолет убия. И ще видим ако те иска да убият някой. И пистолет. Си пистолет. Плей! Чакай, защо ще дадеш пистолет на някой, за да те стрелят? Това не е добре. Защо? Хайде, ще слушам, за да мога да разбирам какво текста на песен иска да ни кажа. Няма да съм с теб, поне да спре да ме боли. Чакай, за малко, което аз слушах сега, мисля, вече може да разбирам какво е темата на песен. За да ти дам пистолет, за да мога да ми стреляш. За това няма да ме боли. Мисля, те говори или за жена. Ако няма да бъде с мен, по-добре аз да се убия. Или ти да ме убиеш. Защото почти така, ако аз ще умра, всичко ще спра да ме боли. Да, мисля, че иска да кажа това. Но ще слушам повече, да мога да разбирам ако наистина така иска да кажа. Ще ти липсва одея по тебе, Меди. Ще ти липсва и това постоянно да звъня. Кой запозна ме с тебе? Кой ми го причини? Азис пее много добре, Азис. Азис той е голям певец. Той пее много, има хубав глас. Къде сега ми каже, как да не ме боли? Да ти дам ли пистолет, да ме застреляш? Как така? Ако няма да съм с тебе, поне да спре да ме боли. Как така? Човек, има много жени. Ако говориш за жени, има много жени. Защо ще умираш за една жена? Няма смисъл това. Ще намериш друга. Така е поговорка.
Любов помага друг любов. Ако тази любов ти направи нещо, което е лошо, ще намериш друга любов, която ще забрави предния любов. Така е. Време е на български. Всичко минава си времето. И любов също така. Любов минава си друг любов. Да, и сега това е. Не знам. Това е моята поговорка. Не знам точно. Ти дам ли пистолет, ще ме убиеш ли? Може би в друг живот. Чакай, той иска пистолет за някой да му бие. Защо? Дам пистолет на него да Ще се бие. ме обичаш ли? Пожелавам ти без мен да си щастлива и живота всичко да ти е наред. Не забравяй само, че... Да, разбирам за теса, много хубаво. Пожелавам ти всичко да бъда щастлива. Чакай, да, това той каза. Хайде да повтори. Пожелавам ти без мен да си щастлива. Пожелавам ти без мен да си щастлива. Добре, ако няма да бъде с мен, поне аз те пожелавам всичко хубаво си друг човек. Да, това е добре. Ако ти приключи връзка с една жена или мъж, и не означава, че ти трябва да желаеш всичко лошо на този човек или на тази жена, която вече не си с нея. Може да желаеш всичко хубаво. Така е живота. Всичко приключи, ходи в друг. Ще намериш някой по-добре. Може би Бог не ти даде тази жена да бъде с теб завинаги. Живота е така. Промени се. И Това е живота всичко хубаво, на ти който ти е даде. наред. Не забравяй само, че аз изго има. Още умирам за теб. Кой за... Той желая всичко хубаво на нея, но още има любов към нея. Още иска да бъде с нея. Но ако тя без нея иска, не означава, че трябва да желая всичко лошо. Разбирам какво ти Познаваме с тебе, кой ми го причини. Нека сега ми каже, как кажи. да не ме боли. Кажи Да ти да не дам ли боли. пистолет, да ме застреляш Не ти. прави Ако това. няма да съм с теб, поне да спре да... Ще се убиеш и тя ще продължи да живее нормално цялата живот. Ти ще умреш, не знам, там на небето какво има там за тебе. Затова не е добра идея да се убиеш заради жена. Добре, тя вече не иска. Промени другата любов. Така е живота. Не прави това. Да, не. По-добре Може не. би в друг живот ще ме обичаш ти. Може... Може би в друг живот ще ме обичаш. Вече... Няма друг живот, човек. Ако ще умра, ще умра. Няма да има друг живот. Има само една живот тук на земя. Ако ще умра, свършва всичко за теб. Няма да имаш друг живот. Би, може би, някой ден ще се върнеш ти. Тя вече няма да се върне, защото тя вече намери други. Да. Но... Да, приятел. Това беше песен за днес на Мери. На Мери и Меди и Азис. Пистолет. Да. Аз. Хубав песен. Много ме хареса песен. Ритм, мелодия, гитара на песен. Много ме хареса. Ази пе много добре. Азис пе много добре. Меди също супер. И чалга. Мисля, чал. Това няма да греши. Това е чалга. Няма да греши на тази песен. Това е чалга. Чалга е. Ритм е за чалга. Ако.
Ако няма да вярва, ако някой ще ми каже, че не чалга. Това е чалга. Ритм чалга. По принцип, аз знам, че чалга е по... Трябва да танцува така, нещо такова, но това е чалга бавно. Това е чалга бавно. Да, това е чалга бавно. И песен супер, много ме хареса. Аз разбира това, което ви кажа, ви каза преди. Това, което аз... Не, не, да, това, не, това, не, така ли? Не. Да, това, което аз само разбрал, това, което ви каза по времето на видео. Не знам дали това е вярно. Затова вие ще коментира да ми кажа точно, ако аз не съм разбрал нещо. Добре? Добре? Добре, нали? Пишете ви коментари. Аз много харесвам, когато вие коментира. Аз много чета вашите коментари. Аз отговоря на няколко. Има хора, които аз нямам много време да коментирам, но благодаря, аз харесвам, когато вие коментира. И не забравя, даде лайк. Даде лайк на видеото. Лайк правя YouTube да сподели повече видео за повече хора. И приятели, вие сте супер. Аз съм че най-хубава на света. Вие сте супер хора. И благодаря за всички, за вниманието. Благодаря за всички, които ми подкрепят. Аз много ви обичам. Вие знаете, аз много ви обичам. Вие сте абонати най-хубав на света. И благодаря на всички. Трябва да ми предложи песни, за да мога да реагирам. Може да не е песни, каквото иска да ми предложи, тиктоки, какво. Видеото, кои са много забавни тук в България, искаш да аз да реагирам. Или предаването, предложи ми и аз ще реагирам това. Благодаря и чао!